Ракетите на Китай заплашват Русия, заради което Пекин е необходимо да бъде включен в договора за ликвидиране на ракетите със среден и малък обсек. Това коментира министърът на отбраната на Германия Урсула фон дер Лайен в интервю за германското списание Фокус. Както е подчертала министърката, Русия се намира в зоната на унищожение на китайските ракети със среден обсек, така че Москва трябва да е заинтересована от привличането на Пекин за участие в договора от 1987 година. Според Урсула фон дер Лайен, единственият начин за изграждане на отношения с Китай е интензивният диалог. Съветския съюз и САЩ подписаха договора за ликвидиране на ракетите със среден и малък обсек през 1987 година. До юни 1991 година договорът беше изпълнен. Съветския съюз унищожи 1846 ракетни системи, а САЩ 846. Въпреки това, на 2 февруари, след поредица от взаимни обвинения за нарушаване на договора, американският президент Доналд Тръмп обяви оттеглянето на САЩ от договора. В отговор на този ход, руският президент Владимир Путин обяви огледални действия. В понеделник той подписа указ за оттеглянето на Русия от договора от 1987 година.